Здравейте, уважаеми зрители, след поредните срещи в евротурнирите, конкретно след матча ЦСКА срещу Сейнт Патрикс. Загуба с 0-1. Какво да говорим за този матч? Всъщност, още в предните епизоди, лично аз казвах, че победата над Македония ГП и Берое не може да бъде мерител за класата на червения отбор. Не за друго, просто защото нивото и на двата отбора е далече от това, което би трябвало да бъдат отборите като цяло в евротурнирите. А ирландците, без да бърсят с нищо, без да имат някаква невероятна класа, просто с един силен физически, дисциплиниран отбор, с традиционно добрата игра във въздуха. Лично на мен ми направи впечатление, че точно там, като че ли беше, поне така си мисля аз, основната грешка на футболистите в червения екип, и пробваха постоянни центрирания, виждаха, че губят, продължаваха по този начин. Чуде се защо не свалиха топката на земята, да пробват малко да поиграят футбол, както се казва, малко повече да разширят фланга на атаките, да ги накарат да грешат по този начин, с малко повече от кощиш индивидуална игра, малко повече удари отдалече. Просто се разчупи самия начин. Твърде много центрирания, твърде много така, отново разчитане на статичните положения. Но този път това не даде резултат. Да, имаше възможности за гол, можеше и ЦСКА да вземе матча, но не го направи. Всъщност логичният край си беше 0-0, но една грешка на младия Дончев струваше, така вече, дано да не е крайния неуспех, но все пак това дава предимство на ирландците и реваншът в столицата на Ейре ще бъде тегъв и тежък. Но сметка на това, пък това е футбола, какво да направим? Затова е любима игра на милиарди хора по целия свят. Но още веднъж искам да кажа, че този път продукцията на армейците не беше това, което се желаеше. Влязаха новите попълнения, които бяха анонсирани, Бамба и Линцет. Имаше на сметка на това пък малко контузени футболисти. Така е, че състава на Саша Илич вече така сравнително с доста сериозна ширина, за да бъде ротиран. Но има много недостатъци, които трябва да бъдат изчиствани. Не знам с тази загуба дали ще има време, дали ще има шанс, дали ще може да се компенсира това в реванша. Дълго да успеят, но се направиха задачата доста трудна. Друго, което искам да отбележа, е грозно зеещия празен сектор Г, което вече е показателно. Това също в това предаване постоянно го говорим, нали, се дават призиви за обединение, за отстъпки, за компромиси. На този етап не се случва нищо подобно. Аз мисля, че всичко това губят както феновете, така ръководството, най-вече отбора. Защото един първен сектор Г би поставил по съвсем друг начин обстановката. Не, че сега беше толкова лоша, но примерно на още 5-6 хиляди души биха създали така доста по-различно настроение на стадион Васил Левски. Е, не е като на армията, но армията доста отдавна е амортизирана като съоръжение. Не искам да се повтарям за тези компромиси, за това да се маха ли Гриша Ганчев или не. Лично за мен призивите да се маха Гриша Ганчев, веднага да се тръгва това ръководство, са недодявани като цялостно моделиране, като цялостна концепция, защото добре, най-добре да се маха, а пък после си някой ще дойде. Кой ще дойде? Как ще дойде? Този клуб има и някакъв финансов статус. Публична тайна е, че клубът има, да, вътрешни са дълговете между фирмени. Но дали Гриша Ганчев ще се съгласи приема да прехвърли на някому акциите, така както направи Бошков, поради някаква си причина. Защото някакви фенове решили да го махнат. Много интересни въпроси. Просто защото футболните клубове са акционерни дружества, които се управляват по търговския закон. А за един клуб като ЦСКА са необходими средства. Ето видя се, че за миналата година, поне по официалния одит, разходната част на клуба е 22 милиона лева, т.е. толкова пари са изхарчени. Това е реалният бюджет. Така че, какво да говорим? Жоро, недодяване, призивите, ама почвате ви да правите географски открития. Ами, Ирландия ли? Ирландия се държава с традиции. Не, говоря имаме конкретно... и по-сериозни географски открития. Не, говоря конкретно за отбора сега. Кой го беше чувал? Не забравяй, че Сейнт Патрик отстрани Мура. Вече се самоиронизирам, но няма лошо. Самоиронизираме се, отстрани Мура. Така че е време на Сейнт Патрик.
разбира се, това каза в кавички, но нещата са сериозни. Значи, ако няма пълна мобилизация, ако няма разузнаване, отборът е много тегъв, много неудобен е за отбор като ЦСКА. Здрави, атлетични, издръжливи, бързи и играят типичния британски футбол, без да бръсят с нищо. Не ги ли на, така, да имаш класата, ЦСКА няма тази класа да ги надиграе с лекота, значи трябва да ги разузная, да научка слабите страни и на реванша да вземе мача по този начин. Разбира се, с пълна мобилизация. А пък ако ще открием нови географски ширини, какво да направим? Това е футбол. Вие се го мислите. Ама бих казал, че пък вие сте експерти в това отношение, така че има доста хляб да изядем, докато стигнем до... Увехте ли вече? Вие сте направо като Фернандо Магелан сте направо. Фернандо Магелан... Около светски пътешественици. Само че в момента вече откриваме какви нови територии да завземаме. Значи в момента, добре, в момента няма лошо. Завземайте ги териториите, пак казвам. Вие все си обичате да си говорите за преди 200 години, ама... Не са 200 години, защо? Съвсем скоро устранихме Базел. Не са 200, 600. Съвсем скоро устранихме Базел. Съвсем скоро останем отбор, който е на средно ниво като Виктория Пилзен, но не е за пренебрегване, който има участие в Шампионската лига. Имаме две участия в Лига Европа и в Лига на конференциите. Добре, сега гледайте открените Сейнт Патрикс пък. Ами да, тук съм напълно съгласен с тебе, но за географските открития, окей. Има какво да се желая още, докато ви настигнем. Аз самия желая на българските отбори. Ето, искам ти като сте толкова, пък бързо на Добре, искам да ти кажа нещо друго ти кажа. Лудогорец отстрани, как Лудогорец отстрани Шамрок? Шамрок беше шампион на Ейре. Там нещата накрая бяха на Кантар. Така. Ако нямаш такава предина, Ама имаше. Имаше, да, ЦСКА няма такава предина, така че ще бере ядове на последно, а накрая може да направи географско откритие. Така е. Но това вече се зависи от футболиста с червени екипи, зависи от Саша Илич. И пак искам да се върна на феновете и от тях зависи. Така че може и малко повече умерност, малко повече мъдрост и малко повече червени сърца. С това смятам завършвам.